Темата ни днес е изключително болезнена за всеки български гражданин. Застрашена е сигурността ни във всеки смисъл на думата. Под заплаха е собствеността ни, под заплаха е дома ни, под заплаха е прехраната ни, под заплаха са и нашите семейства. Да опазим живота, поминъка и собствеността си в такава огромна общност не е по силите на отделни индивиди. Затова издържаме държава, плащаме и сериозни данъци, за да се грижи тя за нашата сигурност. Така в целия модерен свят. Така ли е обаче и в България? Българските данъкоплатци са платили тази година 1 милиард лева и още толкова миналата година. Това е една от най-сериозните суми за издръжка на вътрешно министерство в цяла Европа. Най-беден в Европейския съюз, българинът издържа най-огромния щат на вътрешно министерство. Държавата и МВР конкретно са прибрали над 2 милиарда и 600 хиляди лева от нас, за да налагат закона, да бранят правата ни и да осигурят безопасността ни. Нека заедно видим какво получаваме срещу това. Тези, които могат, се справят по собствен начин. Ограждат се със стени, слагат камери и охранителни будки. Техните къщи изглеждат сякаш още живеем под турско робство, скрити зад високи довари. Какво прави обаче обикновеният данъкоплатец, който си плаща данъците и очаква държавата да го защитава? Какво става с тези хора, чието пари стигат само за да си платят данъците, а в последствие не получават защитата, от която се нуждаят? Те са принудени да живеят или в страх, или постоянно да дават средства за възстановяване на имуществото им, което е пострадало от набезите на крадци. Често срещана картина в българските села и малки градове са разбитите и заковани прозорци, залостените с вериги, катинари, врати и порти. А сега предстои да видим едно видео от Горна Оряховица на среща на Иван Костов с обществеността, на което му беше зададен въпрос. Защо държавата не охранява собствеността и хората са принудени да плащат за частни фирми да правят това? Не се самоохраняват всички, за съжаление, защото хората нямат пари. Нали самоохраняват се тези, които имат средства. Знаете ли какво означава самоохраняването? Самоохраняването означава пълен отказ на държавата да си изпълни ангажимента, заради който хората им плащат данъци. Това означава самоохраняване. Това е особено, когато става въпрос за поддържане на да някои митови кажем и хората да бъдат принудени да плащат, означава, че наистина няма никаква държава. Просто държавата в тази сфера не съществува. Казваме добър ден на господин Атанас Атанасов. Добър ден на тези, които ни гледат. Господин Костов каза, че държавата е абдикирала. Какво означава една държава да е вдигнала ръце и да се отказва от функцията си да пази и защитава хората и собствеността им? Не е ли точно това една от основните функции всъщност на държавата? Да осигурява сигурност на гражданите и спазване на законите? Националната сигурност е такова състояние на обществото, при което са защитени живота, здравето и собствеността на хората. Това е конституционно регламентирано в българската конституция и обстоятелството, че има толкова много недоволства от различни населени места в България, че не се охранява собствеността на гражданите, именно това означава. Но в същия момент трябва да сме наясно с това, че един от големите бюджети, които се гласува от Народното събрание, именно за охрана на обществения ред. 1 милиард лева е бюджета на вътрешното министерство. И се поставя въпроса, къде отиват тези пари. Явно става въпрос за това, че управляващите разглеждат системата за сигурност като система, която да им гарантира властта, а не да охранява интересите на хората. Това е очевидно отсекъде. Отделно от това, един изключително важен факт. Състава на Министерството на вътрешните работи като жива сила е два пъти
по-голям от, българската армия. И се задава въпрос, къде са тези хора? Голяма част от тях са чиновници по кабинетите, както министър-председателя се изразява за тях, чантаджи. А униформените полицаи, които би следвало да следят за охраната на обществения ред в България, са по-малко от 50% от всичките служители на Министерството на вътрешните работи. Това от една страна говори, че няма реформа в МВР. Тази реформа не се прави за друго, защото Цветанов и Борисов се притесняват, че ако предприемат такава реформа, ще загубят гласоподаватели в средите на МВР. Те разглеждат Министерството на вътрешните работи и хората, които работят там като гласоподаватели, а не като такива, които трябва да охраняват обществения ред, да не би да загубят гласове. Затова не предприемат реформи. Иначе, ако се използва ефективно този финансов ресурс от една страна и този човешки ресурс, който има МВР, българската държава е способна да гарантира и да охранява собствеността на хората, но явно това не ги интересува. Управляващите, разбира се. А как бихте коментирали тези клипове, които видяхме от една страна, едни хора, които успяват със свои средства да защитят с високи стени камери и охранителни будки, от друга страна хора, които нямат възможност да го направят това или имат възможност само колкото да платят за частна охрана? Значи тези, които имат пари, ще се пазят, тези, които нямат, кучите ги яли. За съжаление, тези, които нямат средства да си пазят сами собствеността, са много по-голяма част. Това е неравнопоставеност на гражданите за това, защото всички плащат данъци и една част от тези данъци на първо място отиват именно за гарантиране на собствеността. А хората, които плащат данъци и не получават тази, да я наречеме, услуга от държавата, означава, че са излъгани. Плащат нещо, което се използва за нещо друго. Това е абсолютно неравнопоставеност на хората пред закона и за съжаление се получава така, че този, който има пари да си плати, може да си гарантира собствената сигурност, а този, който няма пари повече от данъците, да се оправя както може. И другия проблем тук, големите бомбастичните обяснения на Цветанов и на Борисов и на управляващите, как те се справят с организираната, с тежката престъпност. Да, но това първо не е вярно, защото там се работи избирателно, но на второ място голямата част от хората имат правото да очакват от държавата да защити собствеността. Това не се случва, защото явно, пак казвам, управляващите ги интересуват други интереси. Да, и ето доказателството за абдикацията. Разговаряхме с кметицата на село Българене, област Плевен, госпожа Масакова, която ни даде информация, че през последната година в общината са регистрирани 30 на брой битови кражби и престъпления от битов и обществен характер, като за тях е уведомен кварталният отговорник. И според информацията, която тя ни даде, моля сега ще видим на екрана. Да, можем да видим каква част от престъпленията са разкрити. Ето за година разкрити са 30%, неразкрити също, както и прекратените, и тече разследване по 10% от тях. Как ще коментирате тези данни? Липсата на наказуемост на практика е липса на превенция и извършителите на тези престъпления, при условие, че не им се търси отговорност, стават безнаказани и считат, че могат да продължават своята престъпна дейност. Няма е държавата. Няма е държавата, която да реализира една от основните си функции, именно да наказва тези, които нарушават закона. За това става въпрос. И това, вие сте показали едно населено место, това е масово. В по-малките населени места е масово. Първо, няма достатъчно служители на реда. Има един районен инспектор, който отговаря за 5-6 населени места, който няма собствен превоз. Давате ли се сметка, този човек за една седмица не може да посети всички населени места, за които отговаря, камо ли да приеме жалбите или да работи по тях? Не. Тоест, липсата на служители на МВР, на униформени полицаи, които да охраняват обществен ред от всяко едно населено място, води до това. И защо е така? Защото в същия момент така наречените оперативни служби, които се борят с тежката престъпност, са пренаселени с служители и никой не знае какво работят. Или общо взето работят това, което управляващи очакват от тях, а не да се грижат за интересите на хората. И това е един хроничен проблем, между другото, който по доста време се задълбочава. Въпросът е, че ГЕРБ, идвайки на власт, обещаваха
да решат този проблем. Да има еднакво приложение на закона спрямо всички, да бъдат прекратени тези битови кражби, да бъдат спокойни хората. Нищо такова не се получи, точно обратното. Задълбочи се проблема. Ето и кметовете дори се страхуват да говорят за това. Не само че се страхуват да говорят кметовете за това, а те като хора на властта се страхуват за собственото си имущество, което не могат да гарантират. Точно такъв случай имахме ние всъщност, като подготвяхме това предаване, че явно проблемът е в полицията, но не само като организация и реформи. Разговарях с кмет на малко село, но няма да казвам неговото име, селото от Великотърновската област. Той пожела да остане анонимен и това е по една много сериозна причина. Оказа се, освен че няма патрулиращ полицай, който да обикаля неговото село или съответно селата от общината, има две групи, които са основни организатори на престъпления. Едната е била такава организирана циганска група, с която след наемане на частна охрана са успяли да се преборят, но големия проблем в селото и всъщност големия проблем на този кмет е, че другата група е съставена частично от полицаи. Активни полицаи, които го заплашват включително и непрекъснато има проблеми, затова и не казваме името на този човек. Как намирате вие тази информация, че самите полицаи организират такива неща? Срастването на, защото това е организирана престъпност, да. Срастването на организираната престъпност с части от служители от полицията води до такъв резултат. Как да очакваш да има реакция срещу извършителите, след като те разчитат на покровителство от полицията? Това явление така през последните години взема връх в малките населени места и няма никакво отношение на ръководство на МВР към това. Защото Цветанов го интересуват изборните резултати и изобщо не го интересува какво се случва с тези хора по места и че се насажда страх. Отделно от това, имайки предвид определени обстоятелства и факти, които станаха публично достояние след последните избори, управляващите разчитат на тези банди да им осигуряват гласове. Как така ще ги преследват и пресират, след като това са хора, които им осигуряват подкрепа? Аз затова казвам, че Борисов и Цветанов разглеждат Министерството на вътрешните работи като гласоподаватели и като една система, която им осигурява гласове и подкрепа на изборите, а не като система, която трябва да се бори с престъпността. И затова се затварят очите и по този начин се насърчава срастването на престъпността с различни служители от Министерството на вътрешните работи. Сега ще видим още едно видео. То е интервю на кметицата на Мирково от Цветанка Йотова. Ние плащаме данъци на Министерството на вътрешни работи, за да охранява нашия живот, нашата собственост. Напоследък има много сигнали от села, в които хората са принудени да събират пари и да си плащат на частни охранители, за да им опазят реколтата най-малко и също собствеността. Такъв проблем има ли при вас? Да, има и смятам, че проблема е повсеместен. Не само при нас, не в града, не в село, не в махала. Просто хората по някакъв начин, според мен, са обезверени, неангажирани. Просто мислят, че почват да живеят ден за ден. Те не плануват живота си за днес, за утре, за нашето поколение, за следващото поколение. Като че ли всеки се стреми да изкара днес и утре, па други ден каквото ще да става. Наистина, набези на различни групи, не искам да конкретизирам, но различни групи, има набези в частните стопанства, има безстопанственост даже, имаме сключен договор с охранителна фирма. Частно? Частно охранител. А къде е държавата, къде е МВР? Аз разговаряйки с тях, тъй като нашата територия на нашата община е доста голяма, иначе рядко населена, но по територия сме доста така големички, и в районното управление казват, че нямат бройки, нямат бройки полицаи. И аз предложих на Общинския съвет, ако искаме да се спасим малко или много, заделили сме около 30 000 лева и плащаме на охранителна фирма, която за сега е само нощно време, тъй като не ни стигат средствата за повече, но поне в тъмната част на денонощието, нали, да има що-годе някакво присъствие на... Справяте се сами, както можете. Точно така, като всички, по-единично. За сега бягаме в различни коридори. Всички, на финала не знам какво ще се получи. Благодаря.
Ето това, което МВР не съществува просто там. Това, което чуваме, простичко казано, означава следното, че голяма част от българските граждани плащат два пъти за едно и също нещо. Един път чрез данъците си плащат за сигурност, втори път събират средства помежду си да се защитят собствеността, което е абсолютно несправедливо. Меко казано даже. Защото, това ще доведе в един момент до състояние на обществото, в което хората ще отказват да си плащат данъците. Те ще кажат, ами ние се събираме пари. Крайна сметка, какво ни се пари, тези данъци, да. Ние се събираме пари, се охраняваме собствено, също трябва да плащаме на държавата. Като тя не го върши. Като тя не го върши това нещо. Този проблем е много сериозен, макар и чрез така мощна медийна атака, на която, нали, на медийно покритие, което разчита управляващите, може това да се замазва, но аз си мисля, че така, позовавайки се на диалектиката, тези количествени натрупвания ще доведат в един момент до качествени изменения. Ще се стигне до там наистина, че голяма част от хората, които ежедневно са тормозени от престъпността, ще започнат по този начин да се организират охраната и защитата на собствеността и ще се опълчат срещу държавата. Както каза кметицата Йотова, всеки ще се спасява поединично. И ще спасява поединично тогава, защо е държавата и изобщо те защо съществува. Много сериозен проблем е този и основни виновници за него са министър-председателя и министъра на вътрешните работи, които постоянно обясняват какви експерти са в тази област, но явно, повтарям го това, явно те ги интересува, че на държавния бюджет да се осигуряват подкрепа за изборите и без да се интересуват за защита на основни права на хората. И парадоксално на всичко това, което си говорим, непрекъснато излиза статистики, че разкриваемостта на престъпленията нараства. Вярно ли е това? Ето, например, ако може графиката. Ето, през 1997 година разкритите престъпления са били 228 219, при което през 2008 те са 126 673. Вижте, това, играта с такмистиката в МВР е стар трик, когато се играе с числата. Аз ще ви дам пример за София. Миналата година в отчетния доклад на директора на СДВР, стана ясно, че между 2010 и 2011 година разкриваемостта в София е паднала с повече от 10%. 15% по-ниска разкриваемост. И това нещо се крие в цифрите, като напред се извеждат едни числа, пък това, което е неприятно някъде там се сбутва наобратно. На практика би следвало системата за отчитане на разкриваемостта да бъде по друг начин построена. Не случайно, повече от 10 години нашите институции отказват да създадат единна система за информационна система за отчитане на престъпността, защото ако имаме така единна система, ако всичко това се систематизира, накрая ще стане ясно, че осъдените намаляват се всяка една година. Защото в крайна сметка целият този процес завършва с осъдителната присъда. Нали? Която система не би позволила манипулация на данни. Да, така е. Но 10 години маса пари бяха изхарчени, включително и европейски пари, за създаване на тази система и такава няма. Да. Защото ако те съществуват, ще стане ясно, че МВР не работи. Това е истината. Ние това сме обсъждали, че всъщност на принципа на частна охрана в Италия се създава мафията, когато малки градове, села имат нужда от някакъв вид охрана. Не имат въоръжена такава, която с времето придобива много власт и в един момент това се превръща в мафия, която контролира всичко. Очевидно е, че явлението е решаем проблем, но то е много сериозно, много сериозно от гледна точка именно на тази тенденция. Вижте, аз чисто политически бих казал, че в тази сфера би могло да има някакъв напредък, става въпрос за обществена ред и сигурност, би могло да има някакъв напредък, ако хората от ГЕРБ не участват в управлението. Защото те за 3 години показаха, че не ги интересуват правата и интересите на хората, и ги интересуват други неща. Интересува ги да крепят властта с всички средства. Но това явление би могло да има дългосрочни последици в бъдеще. Защото когато говорим за мафията, начина по който тя е формирана в Италия, трябва да се дадем сметка, че в началото, когато
се е зародила мафията, тя е била симпатична на хората, защото им е защитавала собствеността и правата. Да, тя се е грижила за тях вместо държавата. Да, и в един момент това нещо може да се превърне държава в държавата. Нали, въоръжени хора, които охраняват, които в един момент придобият някаква власт върху определен кръг от хората, тази власт после може да се изроди. Това е много опасно явление. И според мен, пак ви казвам, днес ще управляващи не си дават сметка за това, явно не ги интересува. Така че решението на този проблем е реформа в Министерството на вътрешните работи, повече полицаи в населените места, униформени полицаи. И това може да се случи само ако МВР се управлява от други хора. Да, очевидно от това, което си говорим, че родната полиция ни пази единствено в песните на Веско Маринов. Обаче къде е тя, когато банда обирджини нахлуват в селски имоти, пребиват и изнасилват беззащитни възрастни хора с 100-200 лева и един черно-бял телевизор и останките им понякога изхвърлят в реката? Ето къде е, може да видим на един кадър. Кадър от протестите. Родната полиция показва мускули на мирни протести в столицата. В кадър с вчерашните протести видяхме двама гологлави органи на МВР да блъскат младо момче, избрало да запази горите пред това да кара ски. Ето можем да видим на следващия кадър и хората, които протестират. Изглеждат ли ви като страшни и заплахи за обществото? И за тези момичета, които прегръщат полицаите и ги целуват. Да, по-нататък в кадрите. И всъщност за това ли е призвана полицията и на кого вдъхва сигурност подобно поведение? Разбира се, редовите служители на МВР са хора, които изпълняват заповеди. Отговорността на тези, които ръководят силите и средствата, които вземат решение. Има една практика, която от доста години се практикува и тя не е известна на широката. Така, общественост, но тя е изключително вредна. За да може да се охраняват определени събития в София, се командироват служители на МВР от цялата страна, и то огромно количество хора тук се водят, плащат се командировачни за тяхното прибиване тук, и в същия момент се обезкривяват полицейските служби в провинция, които трябва да се занимават с тези престъпления, за които говорим. Как бихте коментирали визията на тези органи на реда, които виждаме всъщност? Дали нарочно е подбирана по този начин бабаицки и въобще да се вижда? От една страна е въпрос на инструктаж. Mm-hmm. Затова казвам, служителите на реда, редовите служители изпълняват разпореждане. А началниците са тези, когато ги инструктират преди съответното мероприятие как да се държат. И те получават, те биват надъхвани от началниците си, че трябва да демонстрират сила, за да може да смачкат протестите. Да, или вместо да се търсят механизми за преговори с тези хора и да се решават проблеми, които те поставят, демонстрация на сила, смачкване, сплашване, за да може да се откажат от исканията си. Да. Това се прави в крайна сметка и може би не случайно, затова се подбират такива хора от полицейски сили, които да се напреварят, за да може да вдъхват респект. Дали? Разбирате какъв респект? Да. Неотдавна управляващите имаха едно предложение, една идея, която беше много сериозно раздухана из медиите, че застраховките за имущество трябва да се направят задължителни. Това стана след няколкото вида бедствия, които имаше в последно време. Нужно ли е това според вас при положение, че плащаме данъците си към държавата? Не, категорично не, защото това ще бъде допълнителен данък. Хората един път си плащат данъците за сигурност и това ще бъде задължително. Това пак още един. Това ще бъде допълнителен данък, което е недопустимо да се случва. Но аз исках да ви кажа нещо, пропуснах при предния въпрос. Нищо ново не са научили днескащите управляващи. Аз бях свидетел на протестите на студентите пред Народното събрание през 2009 година, когато беше направена провокация с една такава спортна гитка да се предизвика реакцията на полицията. Тогава прибиха маса хора, завлякоха ги по родните управления, нали, задържаха ги, не им разрешаваха адвокатска защита. А тогава протестирахме, включително аз като народен представител ходих по родните управления, за да помагам на тези хора. Днеска се случва същото. Тогава ГЕРБ беше опозиция и Бойко Борисов обясняваше, че това поведение на полицията е недопустимо. Днеска той е на власт, прави същото. За какво говорим? Това са недопустими неща и според мен реакцията на хората към такъв тип поведение на властта ще се изостря. Това е недопустимо и нетърпимо
И тези протести, които започнаха някакси спонтанно, според мен ще набират сила и те няма да бъдат само срещу закона за горите. Те ще бъдат срещу общата несправедливост, която съществува в държавата. ГЕРБ твърдеше в предизборната кампания 2009 година, че има капацитет и ресурс да раздаде справедливост в България. Днес сме свидетели на точно обратния процес. Закона в България се прилага в зависимост от финансовото състояние на хората. Който може да си плати, си получава справедливост. Който не може да си плати, не получава. Ето за това става дума. Нищо по-различно от управлението на тройните коалиции. Нищо. Абсолютно същите средства и методи, просто с сменени началници. За това става дума. Друго решение на проблема, което се видели принудените приложат в някои общини, е за срок от 6 месеца да заплащат на безработни, да бъдат денонощна невъоръжена охрана на някои села. Смятате ли, че тази практика е ефективна или е решение на проблема? Не, то може ли локално някъде да се постигне такова решение. Само, че отново опираме до същия въпрос, че това е несправедливо. След като хората си плащат данъците, трябва да получават сигурност от държавата, а не да се самоорганизират и да плащат втори път. Това е несправедливо. Иначе може локално някъде хората да се самоорганизират, да си постигнат някакъв частичен ефект, но то няма да бъде в резултат на управлението. Поради липсата на друг избор. Ми, разбира се, те са сложени до стената, за да се пазят собствеността. И то за каква собствеността става въпрос? Черно-бял телевизор. Нали? Да. За какво става дума тук? Да си пазят реколтата. Това, че нали, Бойко Борисов им дава съвети да ходят да се съдат картофи, ами да осигури охрана на картофите. След като ще се изхранят с... Да, вместо хората да спът с секири до главите, както... Собственост, която понякога струва по-малко от застраховката, която биха платили. Абсурд, той е... Но все пак е единственото, което имат хората на даденото място. Това, е, това си е тяхното имущество. Така е, нали? Той иска, тук сега скоро го чувам, че насърчава младите да отидат на село, да се занимават с земеделие. Добре е, нали? Хубаво да се посочват къде би могло да се изкарат преканата хората. Само, че им гарантира сигурност на тези хора. Как виждате една промяна, казахте за реформа? Това е дълга тема, но с две думи. Трябва просто да се промени вътрешната организация на Министерството на вътрешните работи и униформената полиция, която да респектира, която да е постоянно до хората и да посреща, така да се каже, предизвикателствата. Тази униформена полиция трябва да бъде по-голямата част от състава на Министерството на вътрешните работи. Така речените оперативни служби са изключително раздути с чиновници, които получават доста добри заплати и не си знаят работата. Това трябва да се свърши вътре и тези, които трябва да направят тази реформа, не трябва да се влияят от това дали по този начин ще загубят господаватели или не. Просто това е необходимо. В крайна сметка това е важно за държавата, за държавата. Точно така. Това трябва да се случи. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря, успех ви желая. Мерси. И с вас ще се видим следващия път в предаването България над закона.